Някой е тук за да говори. Аз взех най-говорящата колода, Златното ми таро, най-новото, с което ще видим кой и защо иска да се включи тук при нас на канала Огли Тарот. Добре дошли и приятно гледане. Започваме. Кой си ти? Една идентификация. Нека да видим. Вау! Той направо си дойде при нас. Изхвърча, излетя. Няма търпение да говорим. Още малко информация за него, може ли? Така. Добре. Картата, която буквално излетя от тестето, това е краля на чашите. Това е един човек, който е с дълбока емоционалност. Може би е човек, който доста умело крие своите мисли, желания, мечти, усещания, но е човек, който знае как да обича. Човек, който много мечтае. Желае някакво ново начало. Някакво ново начало, свързано с истина. Може би в момента нещата не изглеждат по много добър начин. Може би в момента има някакъв застой, има нещо неизречено, има истина, която не е изказана. Има някаква ситуация, която го възпрепятства и го кара да се чувства много тъжен и емоционален. Той от крал на чашите изпада в енергията на пажа на чашите. Чувства се много слаб, чувства се уязвим. При някой от вас ще се проиграе това, че може би сте се разделили или не сте се виждали отдавна. Има някаква прекъсната комуникация или някой ограничава тази комуникация. Може да са други хора, може да са обстоятелства, може да са деца, жени и така нататък. Всеки да обърне към себе си, но това е информацията. Тук човека е доста чувства се доста разбит, чувства се доста емоционален, доста затворен в себе си. Не знае кой път да поеме, не знае по какъв начин да оправи нещата. И тук между вас има една дистанция, да. Точно една дистанция усещам тук. Има една умереност, една тишина, едно мълчание, едно неизказване. А вътре чувства, вътре бушуване, вътре силна емоционалност, силни усещания, силна тръпка, желание да се видите. Сякаш чувам, забравих очите ти, липсва ми погледа ти. Много силен копнеж. За някой ще се проиграе, че тук говорим за човек, който е от водните зодии или е доста силно емоционален, но не винаги показва тази силна емоционалност. Слага си една преграда, слага си едни очила, които да скриват истинската му същност, за да се показва той на света, че е много силен, че е много активен, че е много над нещата, но всъщност не е така. Душата му е много дълбока, има много силни чувства, много силни усещания и ги прикрива умело. Защо ги прикрива? И той самия не знае. Добре, какво е неговото послание? Какво иска да каже? Нека да видим. Говори. Кажи и не лъжи. Щом си толкова емоционален, изрази го. Нека да видим какво трябва да се разбере от тази ситуация в крайна сметка. Той мисли за една уникално красива, енергична, импулсивна жена. Жената кралица жезли. Това е жената, която пали неговия ум, неговото сърце, неговите желания. Жена, която знае как да случва нещата, която е вдъхновение за него. Може да сте се появили в период, в който той се е чувствал самотен, чувствал се не на мястото си и вие сте му вдъхнали нов живот на този човек. Вие сте го изправили на крака. Вие сте му дали едно въженце, за което да се хване отново. Така че много силен порив има към вас. Много силно желание. Но тук има и едно голямо его. Тук се намесва император. При някой от вас ще се проиграе, че жената, за която мисли, към която се обръща, има партньор, има съпруг, има човек, който е в официални отношения или има дете от друг човек. Може би това е една идея, за него е пречка, е проблем, но чувствата му ги има. Чувствата са факт. Тройката на пентаклите може да сте се запознали на обществено място, на работно място, да сте били колеги или ваши общи познати да са ви запознали, но тук има някакви тройни конфигурации за повечето от вас или има много силна намеса на
важни хора, на авторитетни хора. Със сигурност той е човек, който много се слушва в съветите на хората, в това какво ще кажат хората. Може би затова той прикрива своята емоционалност и чувствата, които е затворил в себе си. Защото тук усещам влияние. Може да е на майка, може да е на друга жена, може да е на колежки, може да е на приятели, на приятелски кръг. Но някак си умело прикрива всичко, което се случва в неговото съзнание, в неговото сърце, за да може хем да предпази най-вероятно вас, хем да предпази себе си. Но тук имаме и любовниците. Тази карта при някой ще се проиграе, че буквално сте любовници, че сте имали любовна афера, че сте имали отношения, а при друга два ще се проиграе, че вие сте имали избор. Или имате избор между други хора, но този човек иска точно вас. Неговата енергия, мъжка, привлича вашата женска енергия и той е щастлив само когато вие сте около него. Той е щастлив, когато усеща вашия заряд, когато вижда вашия поглед, когато усеща вашия допир. Много силно привличане, много силна енергия, когато вие сте заедно двамата, сякаш всичко да го изчезва. Много силна, като два магнита, буквално. Е вашата емоция един към друг. Буквално като два магнита. Точно той това иска да каже. Ти ми липсваш, защото аз без теб се чувствам като телефон без батерия. Аз нямам заряд за живот. Аз нямам енергия. Аз не се чувствам на себе си. Чувствам се слаб, изтощен и искам да те видя. Липсваш ми. Това е тук посланието. Липсваш ми. Където и да си, с когото и да си. Липсваш ми. Да, ти си моята тайна. Да, ти си всичко, за което аз мълча пред хората. Ти си моята луна. Ти си нещо, към което и да искам да се стремя, не мога да го имам изцяло. Но аз обичам. Липсваш ми. Много, много силна емоция изпитва този човек. Той е като покрусен. Тук имаме кулата. Тук имаме нещо, което се е сринало изведнъж. Тук нещо се е случило, което го е сринало с земята. Не се чувства на себе си. Е дълбоко емоционално разтърсен този човек. Но вие за него сте жена номер 1. Вие сте кралицата на пентаклите. Вие сте жената, която знае как да го накара той да се чувства добре, как да го върне към живота. Тази живенка му липсва. Това е човек, който може да изпада и в такива депресивни и тревожни състояния заради това, че нещата не се получават. Да, той не го показва, но той го чувства с всяко сетиво. Още една карта, моля. Колесницата. Все пак мисля, че ще се намери изход от тази ситуация. При някой от вас може да се проиграе, че става въпрос за избор между два пътя, между нещо свързано с пътуване или може да живеете на различни места, но тук виждам много силно желание от негова страна да се качи в автомобила си или няма значение къде, как, по какъв начин и просто да изхвърчи, да премине тези крачки, които на него му се струват много, защото желанието е много силно, но има някакви спирачки тук. Иска да извърви този път и да дойде при вас и просто да ви каже всичко това, което е в съзнанието му. Има нещо, което го спира. Има някакви пречки. Има някаква енергия тук, върху която най-вероятно при повечето от вас има какво да се работи, има какво да се пречисти, изчисти, за да се отворят пътищата ви един към друг. Но вече всеки обръща към своята ситуация, всеки ще усети дали трябва да направи нещо, за да може да се свържете вие. Ако имате нужда от мен, ако имате нужда от лична консултация, продължаване на тази приказка или някакъв ритуал, с който да подпомогнем отношенията, винаги може да ми пишете на лично съобщение, за да направим най-необходимото и възможното по вашата ситуация. Аз се надявам тези двама души много скоро да имат среща и да си кажат всичко това, което виждам аз на картите, на живо и да си го изживеят по най-красивия начин. Целувам ви, ваша Ловли!